Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Poppy Playtime, глава 2. Днес, хора, би трябвало да довършим играта, но нищо не се знае. Разбира се, ако искате още подобни игри, след като приключим тая, не забравяйте да срушите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и освен това не забравяйте да се запишете за раздаването на това бюро. Записали са се едва 1000 човека за него, а стойността на бюрото е около 600 лева. Как да се запишете? Трябва да се абонирате, трябва да коментирате видеото, в което аз изгубявам моето бюро, да ме последвате в Instagram, като профилът ми е долу в описанието, и да последвате профилът на Арози в Instagram, който е реално бранда, благодарение на който правим и това раздаване. А сега, да започваме. Предният епизод победихме мамито тука. Да, радва се тя, да. Ей, сега щеше да ми подаде втората част. Мерси. 2 от 3. И днес трябва да вземем последната. Точно така, една игра. Няма да плачеш. Айде, да не се обяснявай, ще те плясна. Това задника ли трябва да е? Предницата ли трябва да е? Нямам никаква представа. Но е време да се чупим от тук. Абе, накъде бяхме? Аз малко се изгубих. What? Holy shit! Еми, ще читна играта. О! Статуетка. Киси миси. Нека се изтеглим. Добре, че го видях, той чудо. Опаля. Сега. Да се засиля. Добре, идеално. Това няма да го натискам. Предполагам. Мами, не бъди лоша с мен. Аз съм добро детенце. Така. Тази стая, влизал ли съм? Аз дъне на улица, добре. Той е тук е задънена. Демит. Хъги лъги! О не! Не, това никак не ми харесва. На къде съм за Бога? А това не е хъги лъги. Това е някакъв розов хъги лъги. Той ми помогна? Моля? Ма някак благодаря, тя си мислех, че искаш да ме изядеш. Само че ти си му розовата версия. Някакви странни неща се случват тука. Не знам да се радвам ли, да не се ли. Ау! Играчки на мамито и кръв. Тук имаме временен топ. Количка с играчки. Пише пари на нея. Штракам това. Ей! Не ми стигна ток да го захраня. Не мога да вляза тук. И от тук, къде ще отида? Аха! Връщам се обратно. Значи трябва да бъда бърз. Имам идея. Захранка! Още една захранка! Добре, стана работата. Явно веднъж като взема от онова там и повече не мога. Сега. Дойдохме от другата страна. Тук има тази ръчка, която мога да дръпна. И евентуално да захраня това. Предполагам, трябва да си дърпам и количката с мен. Нямам идея.
Иначе за какво ще се я сложили? Така, взимам ток от тука и го поставям тук. Добре. А сам какво има? Ахо, има още ток. Стой! Мале, накосам! Накосам! Едва му успях да го направя, но успях. Да се дръпнем още. Даже нека е по-напред, ето така. Тук имаме касета. И бая бутончета. Нека все пак включим касетата и да изгледаме видеото. Ма някак се снимава и така. Леле, този прилича на Мистър Бист. Mind if I film this? Oh, not at all, sir. That's what I'd like to hear. So, Marcus. Чакайте! Този по-скоро прилича на Дан Тидиен. Или някой друг ютубър. Нямам идея. Айде, не мога да те слушам. Дъра, сточо дъра. Нека видим какво трябва да направим първо. Взимам ток. Бързо, предполагам насам. Маркус, так. Так. Ехо. Или тук има ток. Кво е това? Аха, това е ток. Добре. Аз мога и от тук, мога и от зад да си го взема. Ясно. Аха, то трябва всъщност и от двете страни. Само че как ще стане тая работа? Така? О, не. Трябва да го изчакам да се видне. Ясно, разбрах го. Това не трябва да бъда много бърз. Стой! Активирах го! Бързо! Мале, господ съм! Айде, насам, маняк! Да, потегли само. Добре, спя. Блъскам. Давай! Айде надолу! Аха, трябва да разбием портата, ясно. Бум. Това тук обаче не ми харесва. Ау, мирише на смърт. Да продължаваме. Дупка, в която предполагам трябва да вляза. За момента пъзелите са доста леснички. Плюп. Ау. Това не ми харесва обаче. Това определено не ми харесва. Тук рязко стана много страшно положението. Аха, върнах се в центъра. Това беше лакалъги. И следва... кое следва всъщност? Трябваше да дръпна тази ръчка, не тази бе. Дръпвам. Jeez, have you played these before? You're so good. Seems like you're ready for the final game. Последна. Statues. Статуи. Follow mommy down the stairs one last time. Ужас, за последен път. Day at the game station. See you next time. Абе, направо много забавно. Добре, време е да слизаме тук за последна игра. А трябва да го издърпам, предполагам. Яба! Трябва да го направя, бе. Отой не трепва. Айде, може би на другата страна. Не. Пас. Готово. Айде! Отваряме го. Стига толкова. Слизаме надолу и бъдете готови за джумпскера, предполагам. Гадното мами. Къде си? Някаква машина. За правене на играчки, предполагам. Не мога ли да се апгрейдна в нея? Не мога. Така. Продължаваме напред, да не изпустим някоя статуя. Тук чук някакъв звук, който не ми харесва. Отново пъзел. Това би трябвало да бъде лесен. Момент. Активирам това. Ха,
Я раз закачу. Първо тук обаче. Едно. Аз понеже съм мазен читър. Направих ли го? По-скоро трябва и тези долу да направя. Но момент. Ето така. Нямам идея какво направих. Само знам, че се чуват някакви звуци насам. А, отвори се. Ама аз верно го читнах. Ау. Ау! Това не ми харесва. Welcome to Statues. Аха. This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength. Издръжливост, добре. The rules are simple. The lights will turn off. You can move through the obstacle course at this time. However, when the lights turn on, you can look around but cannot move. Аха. You may move again Squid once game. The lights turn back off. Ясно. The lovable PJ Pugapillar will follow you. If PJ reaches you, your test is over. А този ако ме настигне, умирам. Good luck. Пак ти мизерника. Ужас. Как да го стартирам? Ето го. Кучето гадно. Здравей, мами. Да, да, сигурно. Еми, не се връщат и ги изяждаш. Мале, мале, миличката тя. А да умра? Ах ти. Мизерен бръмбър такъв. Идва! Идва! Беги, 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 беги! О, не. Нататък. Бързо! Тичай, Сашко! Ай, ето го! Айде, де! Мале, това е по-гадно от Squid Game-а. Малкият бръмбър, бе! Това е измама! Това е измама! Всъщност това е пътя за него, не за мен! Medium easy! О, не! О, не! О, не! Избирам medium! Те не! Опаля! Не види! Дано не е грешния път! О, не мръднах! Идва! Идва! Ето го! Айде де! А, о, не! Гъсни! Стигнах до края, стигнах, стигнах, стигнах! Гейм овър! Ей, мръднах без искам. Така да е, изстрелях ръка. Не виждам на къде ходя. А, моля? Пичове!
Мале, паднах! Добре, какво трябваше да направя? Добре. След малко влизам в тунела. Той този дойде. Здравей, маняк. Така. Айде! Да видим докъде ще ме отведе. Надявам се да му се... Охо! Изядаме! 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 Зад мене! Е, това не е реално! То през 2 секунди става! Мога ли да питам на къде съм? Аха, ето на там. Айде! Паднах някъде! Да се върна! Къде си бе, мамо? Къде отидете тази жена? Абе, аз дали не я... пропуснах малко? Тази ми вика да се върна, аз си продължавам напред като пълен пич. Аз не се починих. Та се побърка обаче. Знаете ли, чини се починих. Нямам идея дали така трябваше да стане. Ама го загазих и то много сериозно. Ужас! Ще бъда изяден от гигантска играчка. Оу, глава. А! Ето е тази, която ме преследваше до сега играчка. Аз съм нагоре, ще ми стигне ли ръката? Ще ми стигне. Добре. А кога ще си получа кода? Нямам никаква представа. Твърде тихо е според мен. О, не. Ха? Ние трябва да стигнем до Game Station-а. Тук имаме касетка, която я няма. Ух, тези звуци да му се не види. Още една играчка. Мале, каква пая жени имаше тук. Мога да дойда насам. Заключено. Там е отворено, мога да скок... Скокът беше възможен! Защо са го направили да не става? Добре, май трябва тази врата да хванем. Game Station-а малко трудно ще го оцеля. Поне за него ми се струва невъзможно. Нека отидем и да проверим. Така. Ау! Майко мила! Ха? Върнах посоката на играчките. Май! Те изпадат.
Аха! Трябва да ги кача догоре. Ясно. Там горе. Падат. Не ми стига ръката до там обаче. Мога да се кача обаче. Още. Това ще бъде лесно. Още ми трябва. Добре. Така, минаха, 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 минаха. И натам. А, това защо тръгнем натам? Добре. Ето. Взех си една играчка. И сега какво? Взех и това. Нямам идея дали трябваше да го взимам. Мога ли да скоча натам? Не. Еми, можем да слезем надолу. Дали трябваше да го правя? Той нямам никаква представа. Аха, сега трябва да го поставя там. Да, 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 трябваше да го направя. Трябва да поставя ето там играчката. За да не се отвори тази врата. Готово. Сканира. Сезам се отваря. Е, тук има някакво тунелче. Ау, тук е страховито. А насам какво има? Олеле майко. Олеле майко. Трябва да огледам абсолютно всички възможности, за да разбера на къде съм. Касета, не мерси, не ми се гледа в момента. Добре. Какво ми трябва? Ще трябва да отворим тези врати, да дадем ток на това, предполагам. Нямам друго обяснение, затова нека продължим нататъка. Добре. Да премина насам. Не пипай, няма да пипам. Спокойно, спокойно. Дай. Так. Айде, готово. Това е отворено. Сега от тука. А не! О, не, не казвате, че това е добре ме. О, да, добре ме беше. Окей. Разбрах го, просто трябва да съм бърз. Аа! Някаква преграда бяха сложили. Е, ти е баваш ли се? Така, взимам. Скачам. Отварям. Газ, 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 газ. Пащам. Готово. Всичко е тип-топ. И... нещо стана. Аха. Това се отвори. Идвам насам. А! Оу, шит. Добре. Това вече не ми харесва. I asked you to play fair, and you cheated! I hate you! Mamo! Спокойно, мамчи! One last game! Hold, hide, and seek! Криница! 10, 9, 7, 6, 5, 4... Тази свърши! Не! Не!
Са си брал лайката! Накъде? Беги! Нагоре! О, не, че да ми хареса, не ми харесва, ще ме намери! Шиш! О-о, край! Изгубих се! Край! Джумпскер! Тунел! Мале! Тук вече няма как да ме намериш. Твърде далеч съм. Сейф зона, къщичка! Нали не си зад мене, мамче? Ох, майко! Не знам на къде. Ручка! Оу, не! А, имаше! Статуетка имаше горе! Я изтървах! Ужас! Став онли! Нищо живи и здрави, една статуетка! По-важното е да оцелея! Писа! Що не работи? Червено, жълто, синьо, зелено. Айде де! Червено, синьо, жълто, червено. Яба! Жълто. Не, братче. What the hell? А! Червено. Червено, синьо. Зелено. Червено. Синьо. Зелено. И жълто. Хиляда IQ. Ама докато се сетя на къде да погледна. Така. Ех, победата тази статуетка! Трябваше ли да става? Защо? Защо ми го причини игра? Майко мила, не дей втори път. Моля ти се. Ох. Няма ли да си ходя вече? Пистави да седя тук. Долна се. Огън, бе! Трябва да поставя нещо вътре. Ето тук. Ама какво? Мамито, може би? Не бих отказал. Правя някакви работи. Механизъм. Най-вероятно трябва да бъде поставен тук. Не, някъде другаде. Къде обаче? О,
Още нещо липсва обаче, не е само това. Това беше една от двете части. Най-вероятно. На момент. Аха. Това е готово. Ау! Там обаче все още липсва. И това ако го активирам сега. Стана. Готово. Направихме го. Добре. Поставяме го тук. Дърпаме тази ръчка. Айде де. Отвори се това. Сега най-вероятно не трябва да я ръшвам, а да се скрия. Сега ще разберем. Лошо мамче! Съжалявам, но няма да ме хванеш. Аз си тръгвам. Нашиваната ръка ме дразни. Твърде лесно се изпуска. Много се стресирам. What have you done? You make me part of you! You can't do it to me!
Пътувай, маняк, пътувай! Пътувай, пътувай, пътувай! Фармърс не изсъхнала. А. Има още! Е, не! Ти се ебаваш с мене! Искаш да ми кажеш, че има още! Аз не съм взел дори бележката от тази. Къде ми е бележката? Оле, майко. Това не ми харесва. Значи ще има част трета. Но кога ли? Никой не знае. Аз искам да си ходя. О, ние се върнахме в центъра. Супер. Така. Тази играчка ми помогна. Did you kill her? Yes, да, убих я. Good. Благодаря ти. The train. We need to leave. Да, трябва да тръгваме. Бързо. Трябва да тръгваме и то много бързо. Тук сега се пускам по тази парзалка. Не знаех, че тази играчка ще бъде на моя страна. Окей. Радвам се, поне че някой ме харесва. Така. Сега. Това би трябвало да бъде номер едно. И да бъде със син цвят. Това е ето тук. Син цвят. Така. Номер две трябва да бъде тази глава. И трябва да бъде... жълта. Идеално, целил съм я. Номер 3 е тази глава и трябва да бъде червена. И остана номер 4, тази глава и тя да бъде червена. Така. 1, 2, 3, 4. Моля? Добре, кое не е както трябва? 3, 2, 4, 1. Опа! Аз така малко... докато загрея какво става... нищо важното е, че потеглихме. 3 часа по-късно. Тръгваме ли си от тука? Дай Боже да! Вратата е затворена. Няма какво да ни спре. Играчката ни, приятел, къде отиде? Давай, давай, засили, засили. Тук потегляме нагоре. Къде пък нагоре ще ходим по дяволите? I was so scared she put me back in that case. But you saved me. А, ето я, говори ми. You are perfect. Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave. I've never met anyone like you. Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long. I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. What if... какво стана? Прекъсна връзката изведнъж. О, не. Защо трябваше това да става? Ти тъпа гадна играчка. Засилваме. Май ще се разбием.
Това не ми харесва. Влизаме все по-надолу. И не мога да го спра, не мога. Всички ще умрем. Така да само аз ще умра. Но само аз съм във влака. Салам алейкум. Всеки момент ще се думнем някъде. Като чувал с картофи и най-вероятно до тук свършва и глава втора, поне така предполагам. Да, точно така. Вау! Добре, това определено беше брутално. Еми хора, надявам се глава втора да ви е харесала. Когато излезе глава 3, със сигурност ще играя. Благодаря на всички, които останаха до края и гледаха. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да разрушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сиде всеки ден. Бай-бай и до утре!